Приказката «Ха да видим кой кого» е смешна, но и сериозна. С танци, песни и закачлив хумор от сцената към публиката се препращат различни послания. От това, че злото не е непобедимо, до това, че и в най-безисходната ситуация може да се намери изход. Най-важното е да се помни и разбира българското народно творчество, да се ценят и възприемат и старите думи от литературния ни език, обобщи идеята да се направи спектакъла, директорът на театъра Ивелин Керанов. Аз съм изключително доволен от тях, че така се втурват с ентусиазъм в тази театрална авантюра. Да. Защото от това по-трудно, повярвайте ми, за артистите, това съчетание на текст, танц, песен. Просто няма. Приказката е семпла, но за мен е повод за едно пишно представление, каза режисьорът и хореограф на спектакъла Стефан Поляков. Когато се гледа от възраст, вие не можете да си представите колко повече блика, защото са децата, те се забавляват от някои други неща, нали? А пък има там някои работи, които възрастите ги приемат. Така че би казал, че това представление не е само за малки. Това сме го писали така. Фолклорен мюзикъл за малки и големи. Към какво се е стремил Поляков, когато е поставил спектакъл? Стремеж в моята работа винаги било представлението да започва да се върти, да дойде до край, а не накрая да се разнищва. Така че и тук се получи това нещо. Ха да видим кой кого участват актьорите Диана Найденова, Миленка Сотирова, Стоян Ангелов, Цветомир Черкезов, Тодор Тодоров, Димитър Живков, Светла Рангелова, Виктория Ангелова, Светла Тодорова, Стефан Борисов, Илчо Димитров и Георги Райчев. Играта им, в която има толкова песни и закачлив хумор, предлага на зрителите малки и големи много смях и забавление в продължение на повече от час. Приключенията на тримата братя Гьоре, Дойре и Боре препращат поуката, че и най-малкият става силен, когато прави храброст, че не гневът, а ведрата усмивка е оръжието на победата. Спектаклът ще се играе в 12 часа на 28 октомври. До края на седмицата билетите са разпродадени, но мюзикълът е в репертуара на театъра през целия творчески сезон. Могат да се заявяват и колективни посещения.